Аз съм идвал при теб, бе. Хубаво, че си идвал при мен, аз в момента снимам, че болен човек, а го карате да ляга и да търси тук. На студа. Заповядай легни. На студа. Нали трябва да бит на корема? Ама не мога вкъщи да топва на студа тук. Не е студено тук. Дигни, ако обичаш. Студено е достатъчно. Може да дигнеш, ако обичаш. Извинявайте, вие на работа ли сте? Може ли да се представите? Ще дигнеш и да те прегледам. Вие ще се представите ли просто? Ще дигнеш и да те прегледам. Навънка. Значи не може да се влезне. Да можахте да дойдете вътре до къщата. Не, кучета няма да влезе. Ма какви кучета? Те са вързани, бе, господине. Ще искате ли да ви прегледам или не? Искате ли да ви прегледам или не? И може ли вашето име, защото... Не следа душа. Искам да ви прегледам. Ще може ли вашето име? Не може. Така. Не може вашето име. Не мога да ви дам моето. Нали е записан сигнал? Дигни си го отсъдте. Да, бе, то го има, бе, има всичко безпокойно, бе. Ще ви преглеждам ли, господин или не? Айде, преглеждайте ме, давайте. Краката си отпуснете. Боли ме, тук е студено, може ли да затворите вратата? Да, ще затворя, няма проблем. Няма да измръзвам. Ще ви се не знае. Дигнете, ако обичате хубаво. За какво? Чакайте, дигнал съм. Повече от това, какво да дигна? Вътре в къщата няма кучета. Кучетата са завързани на вериги. Не ми се карайте, ако обичате. Не ви се карам, ако обичате. Кажете ми къде ви боли. Значи аз спях и ме преряза болка от тука до тука. Да. И след това ми заболяха и гърдите. Да. Пих 2 ножпад, 2 бусколизини, 1 спазмалгон. Да. И болката намалява съвсем малко, още ме боли. Още ви боли. И тук ме боли. Добре. Дигнете, искам още да дигнете нагоре, за да мога да пипна хубаво. Вие да знаете, че това не е абсолютно правилно болен човек да дойде. Това, ако сте в Европа, ще ви бъдат веднага, ще бъдете махнат от работа. Ще мога ли да осъществя преглед или няма да мога? Значи да знаете, че това ще бъде излучено сега. Веднага го качвам във Фейсбук, в групата Безумията на София. Ще мога ли да осъществя... Може ли вашето име само да ще мога ли да осъществя някакъв преглед или не? Да, ще можете. Ще може ли само вашето име, питам? Господине, както вие знаете, моето така и аз би трябвало да се представите. Не ме интересува вашето име. Ме интересува вашето, защото вие ме такова, вие ме преглеждате в момента. Да, и какво? Как е вашето име и защо не искате да влезете довътре при положение, че кучетата са вързани на вериги? И до входа няма как да стигнете без куче да ви направи нищо. Господине, кучетата са на 20 метра от вратата ви. Ако пожелаете да ви преглеждам, дайте ми възможност да ви прегледам. Айде преглеждайте, но да знаете, че това ще бъде скачен. Не ми давате възможност, господине, да ви прегледам. Как ще не ви давам? Ето, дигнал съм корема, повече от това къде да го дигна? До тук ли? Говоря ви на вие и ви говоря съвсем аз това до тук ли ви казвам? Съвсем тихо ви говоря, без да ми викате, ако обичате. Ама аз ви викам, защото ме карате с болки да ставам, жена ми да ме носи до тук, която е 60 кг. Никой ви не е носил. Така, господине, ще ви... Как ще никой не ме е носил? Ще ви преглеждам ли, господин, или няма да ви преглеждам? Жена ми е помогнала да дойда до тук. Добре, ще ви преглеждам или няма да ви преглеждам? Какъв е проблема сега? Добре. Преглеждайте. Добре, ще се увикате само. Защото ме карате да дойда тук, при положение, че значи всички хора, които живеят вкъщи, ли ги карате да дойдат до линейката да ги прегледате. Това е за втори път, който ме карате. Идвали сте преди 2-3 години, пак ме карахте да ви преглеждам отвънка. Това поради каква причина е? Така, господин, ще ви преглеждам или няма да ви преглеждам? Кажете. Ами аз ви дигнах корема! Няма да седа един час с отворен корем! Вие ми говорите. Може и да замълчите. Добре. Знаете, това ще бъде качено. Добре, не може и да замълчите. И ще бъде използвано срещу сигнал срещу вас. Може ли вашето име? Не може. Не може вашето име, така ли? Може ли да ви прегледам най-после? Айде, давайте. Колко време Госпожо, затворете вратата, че имате дело на господин. От колко време да седа с... Ама вие ми... Може ли да престанете да прикажете за 1 минута, за да ви прегледам? Добре. Това е доктор от Бърза помощ, който осъществява преглед в момента. Да, ела за свидетел, Иве. Госпожо, много ви моля след от линейката. За свидетел? Не бутайте. Значи това вие... Свидетел трябва да има. Да те преглеждат, спокойно. Ще ме прегледате ли, извиняйте ли, ще седа само да... Госпожата ще стане от линейката да се свърши работа. А свидетел ще има ли на цялото нещо? Вие сте
не ми осъществявате възможност да ви прегледам. Аз имам Как ще не осъществява възможност да прегледате? Така. Вие не дойдохте Може до да замълчите адреса. за една секунда, да си Вие свърша не работа. дойдохте до адреса, не дойдохте до къщата, не Може ли да дойдохте си свърша една говорите. работа? Може ли да си свърша работа? Аз ви съм ви оставил от Добре, чакай. 10 минути съм с... Ма може и да престанете да говорите, да свърша работа. Но пак не искате да си кажете името, така ли? Може ли да свърша работа? След това ще си кажете името, така ли? Тук боли ли? Не. Тук? Опа. Да. Тук не, ама първоначално, Момент. където натиснахте, заболя. По голяма нужда? Ходил съм днеска Редовно ли ходите по два голяма пъти нужда? всяка сутрин. Така, разстройство? Не. Всичко е нормално. Всичко е нормално. По малка нужда? По-малка нужда също. Болката еродира ли от тук надолу? Демек, болката спуска ли са от тук надолу? Не, тя от тук някъде идва, само че аз ходих 2 пъти на... Значи, първо 2 пъти съм викал, при една седмица пак получих криза. 2 пъти виках такова, ходих на... Екограф правен ли ви на? Да, правиха ми екограф. Екограф на коремни органи Да, правен ли? правим ми всичко, ми казаха, че ми е добре. След това получих кризата. Ходих за вторичен преглед. И на вторичния преглед ми казаха... Момент, една секунда само. Не само да обясня. Да, На да вторичния слушай. преглед ми казаха пак, че всичко е наред. Ама като е наред, що боли? Аз освен това имам на повечето прешлени имам микрофрактури. Така. Я ми дайте този крак. Кой крак? Този крак. Да го дигна ли? Да, ми го дайте. Дайте ми го на мен. Така. Свините го. Така болка. Не. Малко се... Не блока, е просто леко такова като Мисълта ми напрежение. е при свиването на крака. Имате ли болка тука? Я пак пробвайте тогава. Дай. Да видим. Това ме интересува. Не. Добре, дайте Просто ми другия крак. дискомфорт. Като, нали сещаш? Като да... Дайте ми другия. Така. Тук сега малко усещам. От тази страна или от другата От страна? тази страна. Така. Някакви проблеми с апендицит имали ли сте? Апендицита ми е опериран. Опериране апендицит. Да. Нямате апендицит. Нямам апендицит. Дала кола ви е ваден? Давака ми е ваден 2016 след Поради каква причина? катастрофа в насреща Така. с голям скорост. Айде, стоете телефона, искам да направя едно изследване. И после пак си продължите. Чакайте някакси така да го сложа телефона да гледа да се